zabra, vi. Samo kad gledam kam blesti. Pak dobre. Pak dobre. Камъчето. Камъчето ме плизна. Брой се закачен. В тази тъмница, щом го нацелих, доволен съм. Иска да си седна на него. Как мога така падаш на равнище, не знам. Това от виното ли е? От какво ли е? Позагре толкова. Стригове.
don't know. Yo. Yo, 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 yo. Здрыж така. Да. Завали се на бензин. Bitch. Спирачки! Трябва да има спирачки! Чакай, не трябва да спирам на долу. Не са надолу. Йо, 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 йо! Трябва да го пипам. Ще регулирам аз. Хлабини. Вземи. Какви с тези светоотразители по дърветата, бе. Не е ме фар, това е лошо. Това е лошо. Пускаме се в стил камикадзе. Но трябва да има и такиви моменти. Може без такиви моменти. Йо! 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 Марко! Сопри са малко! Що ли знаха тази бързда? Ми не карам къде са карали хората. Йо! Ти го сгори гарта. В късната неделя. Преди снего. Сгори тази каска. Няма, тук ще палиме фара. Защото става екстремно. И ще се думнем някъде.
Серьезно, заказывай! Ой, пару мурда. Тут и канал, что там не хорошо. Не хорошо, как канал убить. Дал на Олдрин 3, там нема канали, нема магистрали. Ай, прегорен. Тук ще минавам. Много ръчки дава за къси. Панчо! Това мотор не може да го караш. Трябва да го са научиш. Да го галиш. Да го скоткаш. Eu quero turbo. Déjà vu. Пълно дежавю. Ай, не, не, не. Не, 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 това са глупости. Прибираме се.
belgii, unii fiat de gurguri. Just to make it to belgii. Best farul, best farul. Бати невероятния мотор е това. Направо е кеф. Как на мотка той ще кере се за ново време. Тако радим. Не дай го пипеш, той е! Абе, той не дай го пипеш, бе! Добре, добре! Е, тие, бе, и копчето тие, бе. Йосиф нещо е угасна, е, бе, бе, бе. Ай, стига толкова за днеска.